хитови игри на хитови цени. Cyberplace. Използвайте промокод CRAZYR за 3% отстъпка. За повече информация посетете тяхната Facebook страница. Cyberplace. Гарантирано забавление. Здравейте, минаяци, тук е CRAZYR и време за новото Fortnite видео. Искахте ново Fortnite видео? Ето. Не е нещо сложно, но от бая време мисля да го направя, да ви покажа какво имам в локъра като скинове, кирки, emotes and shits and bla bla bla. И нека започнем с скиновете. Повечето са ми от батл пасовете. Имам Calamity, макар че нейната форма най-предпочитам... може би тази форма. Не е тази. Тази ще бъде, да. Следващия скин имам Dark Voyager. Може би от любимите ми скинове Battle Pass от сезон 3 май, ще изложа. Deadfire, това ми е може би първия най-така скъп скин, който съм си купувал, първия Legendary. Главно си го взех, защото буквално получавате два скина на цената на един. Този, нали, в нормалната форма, и после така като зомби и свети. Имам Dire, всички му форми, Ваколака. От преди сезон този може би е, ми е най-любимия. Ако сетите за някой друг ще кажа, но много ме кефи. Имам Дрифт, ме, готине. Имам Линкс, не играя много, така че не съм стигнал почти до никъде с нея. Но може би една предпочитам да е с червено. Да, с червено ще бъде. Така, имам Rose Team Leader. За тези, които не знаят, то скин, както и ето този, се получават от... ако имаш Save the World. Така. Имам Valor, aka Wonder Woman в Fortnite. Имам Battlehawk, aka Thor в Fortnite. Поне веднага срещам за него, като видя този скин. Любимият ми Beef Boss, естествено. Този може беше първия скин, който най-най-много исках да имам в локъра си. Имам Dusk, яката мацка вампирка. Имам червената шапчица, Fable. Може би най-забавният ми скин, който лично много се кефа, особено като пада от автобуса, Giddy Up. Джак Гордън. Трябваше после го имам смисъл, после вижте костюма и вижте тиквата. Нямаше как да го нямам. Доста хора казват, че тъп, аз лично си кефа. В смисъл, всеки има различни мнения и различни вкусове. Имам Ерим Родър. Няма го от първи път, като излезе в шопа. Взех го сега покрай Коледа или когато там го пуснаха. Лично от коледните скинове той най-много ми харесва. Както и Снежанка, ледената принцеса, ма не, нямам, Валхала има. Имам Мофт Мендо. Естествено, че трябваше го имам. В смисъл, това е буквално мемето или да ми им, както искате го наричате, с молеца и лампата, ако се сещате. Даже създателя на мемето иска да сърди Fortnite за този скин, което е тъпанарщина. Това в момента е мода. Така, имаме Рук, яката секретарка или FBI агент. Ръстлорд, също много обичам този скин. Не помня от кой сезон беше, май пак от сезон 3. Имам Sub Commander, за тези, които не знаят, този го получих като взех май първия Twitch Prime пакет. Имам Summer Striker, той беше от предния стартър пак. Лично аз много се кефа, това ми е първият стартър пак. Не знам да ще взимам следващия, ще си помисля. Но на този много се радвам. В смисъл, готин е, простичък е, муцка. Имам Sunstrider. Знаете с какво говоря. Имам Техник. Кефа се, но вече от много време на игра, аз обикновено ги дам на рандом скиновете, защото не мога да ръша с кой скин най-много искам да играя, после пускам на рандом, който ми избере. Естествено имам Tender Defender, аз като фен на KFC трябваше да имам този скин, просто виждате тези очи. Това шкембе. Това дупе. Имам Tomato Head. Главно този скин го взех заради филмчето ми, където бургера напада доматите. Ако не сте го гледали, вижте в плейлистата. Гениално филмче според мен. Venturian. Това може би или ми първия или втория скин, който веднага исках да имам. Даже спомня, че когато го пуснах в шопа, грандих цял ден в Save World и в Battle Royale, за да събра парите и много срам, че го взех. Имам Zoe, тя ми е може би сред най-любимите женски скинове. Имам Sushi Master. Колко от вас имате Sushi Master, by the way? Защото не съм го виждал често. Имам AIM, който беше от миналия сезон, като изпълниш 7 седмици челенджи. Имам Carbide, естествено. Enforcer, още не игра с него, много ми е тъп. Havoc, това е другия скин, който получаваше при първия Twitch Prime пакет. Имам Omega, Ragnarok, естествено, много як скин. И се радвам, че го направиха така, че от типа, нали, като стигнеш този тир,
може да отключваш другите му фази по-нататък в следващите сезони. Имам The Visitor, Zenit естествено, DJ Yonder. От него чак малко повече, разочарован се, че излезе така, но сега какво се прави. Elite Agent имаме, Huntress, другия ми викинг, Jäger. Много се колебаях дали да си го взема, но обичам когато Fortnite показва скинове, които не са буквално рискини и пилно един същи модел, само на различни дрехи. Това си буквално мисля, че е нов модел. И тази мечка, и щите е много як. Има Mission Specialist, и Moonwalker естествено, жената на Tomato Head, Nightshade. Много рядко игра с нея, даже почти никога. Powder от новия сезон, Redline, имаме Sergeant Winter. Това ми е любимата фаза на него, с главата на лама. Sledgehammer, един от най-тъпите скинове, които спрем има в Battle Pass-овете ever. Мисля, малко ми е скучен. Поне за мен, това е мое лично мнение, какво е вашето? Squad Leader, това е любимия скин на One Friend. Trailblazer, това беше, мисля, че във втория Twitch Prime пакет. Готин е, кефи ме от време. Трог, и ще те очи просто. Prodigy, този скин се взима, ако имаш PlayStation Plus. И Върч. Много срам за Върч, че беше 800, даже според трябва да е Rare, но колкото по-ефтино, то е по-добре за нас естествено, нали хора? Нека покажа какви раници имам. Backup Plan, Dark Matter, Elim. Ме ми харесват тази раници, имаме още една така, където показва колко eliminations имаш, колко убийства, но като няма много, сега, но пак е готино, пак добра техника. Frozen Shroud, Off-Road Rig, Pursuit, Shacklestone, това е раницата на този каубоя с двете фази, като ви разправих преди малко. Skirmish, това ми че е раницата от точното не е скинове, които трябва да имаш Save the World. Subjugator, Wolfpack, меча, катаната, яка е. Astro, Bumzy! Аз съм много ран, че вкараха животинки, сега ще се надявам да вкарат повече, пивам котка, заек, примерно. Имам Camo, хамелеончето, хихихи. Едно е кеф и звука, който издава като пада. Естествено имам пържените картофи на Дърбъргера. Вампирските крила Duskwings. Emblazoned Buckler. Fabled Cape. Goodie Bag. Хамирес. Готин е, ма... Пак казвам, притуча на кучето. Hatchback. Ако можех, нямаше имам тази раница, но... Какво да направя? Ice Cube. Си се по-стопиш на горкото пингвинче. Меди Мънчкин. Това може би беше най-добрата награда от 14 Days of Fortnite. И аз лично и главно за този Backblink се боях, за тази награда. Mini Marauder, Nightlock, Perfect Present, Pool Party, Rearguard, Rimas. Вижте колко е готин, Судор. Rust Bucket, Scales, Special Delivery, Top Notch, True North, Uplink, Venturian Cape, Waveform, готин Backblink, но пак мяз за DJ Yonder, можеш малко по-добре. Wingback, Birthday Cake, Chef Choice, Precision, Standard Issue, Tabulator, Combat Reef и Trail Toads. Ей, как там касачете. Кирките, Controller, това от PlayStation Plus, Eva, Onslaught, Permafrost, Reckoning, Riff Edge, Scratch Mark, Trusty No. 2, Abominable X, Balloon X, Frozen X, Gale Force, Guiding Glow, Instigator, Lollipopper, Lug X, Positron, Sawtooth, Smash Up, Tenderizer и Pickaxe. Естествено, от всички тези кирки може би харесвам Controller, първа Frost харесвам, Riff Edge също е готина, Gave Me Lollipopper, Frozen Ice не е лоша и може би Balloon, още взето половината. Глайдери няма много, Frostwing, може би това беше най-якия Backblink, който имам и исках просто трябваше да го имам. Laser Chomp, Conquest, Aliop, Dark Engine, това беше страхотна награда за Fortnite Mares. Но се начи го спечелих. Intrepid, Slipstream, този глайдер го получаваше пак от първия Twitch Prime пакет. Splashdown, Swarm, доста шумен глайдер. Wings of Valor, Covered Crusader,
еколайзър, в момента този глайдер много използвам, защото ме кеф и музичката. Flappy, това пак е от PlayStation Plus. Глайдер. Естествено, това трябваше моя бургер да получи своето възмездие. Този глайдер той го заслужава. Просто вижте го. Така, Rainbow Rider. Sugar Crush. Tactical Slate. Carbon. Crossfire. Cruiser. Downshift. Picnic, естествено. Raw Air. Beach Umbrella. Founders Glider. Founders Umbrella. Glider. Paper Parasol. Snowfall. Snowflake. The Umbrella. Webrella. Wet Paint. И от тези глайдери най-много харесвам Frostwing, Chomp, този глайдер, Sugar Crush също доста харесвам. И тези най-много харесвам, да. Така, сега да покажа какви имам като Contrail, All Star, Artifact, Buds, Bubbles, Exhaust, Fiber Optics, Fireflies, Flames, този лично много ме кефи. Glitch in the System, Glyphs също много ме кефи, Hearts е Sokolai, Ice Crystals, Jack-O-Lantern, Lantern също трябва да имаме, Lighting, то също много ме кефи, малко тип шотландски боец, Rainbow, Retro Sci-Fi, Runic, Shooting Star, това просто е може би най-оригиналния Contrail, в смисъл малко по-специфичен е, поне според мен, Snowflakes, Spectral Essence, Spray Paint, String Lights, TP, Ultramarine и Virulent Flames. Също много харесвам този Contrail. И сега покажа моите emotes. Опа! Boogie Down. Не знам дали се още може да се взима този emote, by the way. Но е много елементарно, трябва да проверя. Breakdown, oh yeah! Mm. Oh yeah! Така. Drop the Bass. Това може би е топ 3 любими емоц на мене. Така имаме Flamenco. Arriba! Така, имаме Freestylen. Този емоц се взимаше от Twitch Prime Packet 2. Groove Jam. Oh yeah! Така, имаме хула. О, е, найс. Много релаксиращ имот, аз лично много скифа. Моя любим имот, може би най-любим имот. О, е! Топ 2 любим имот, Rockout. Не, пардон, топ 3. Ще ви кажа кой е топ 2. Оп, Squad Kick. Опа! Така. The Robot. Малко тъпичък. The Backstroke. Опа! Best Mates, класика с жанра. Boneless. Conor McGregor. Конор Макгрегор. Бизи. Този мод много отива на този скин. Чакай малко. Следващия мод. Calculated. Така. Естествено, много срана, че вкараха бургерче за такова да мяташ. Get funky. Oh yeah. Така, имаме Hotmart. Този мод беше безплатен. Общо това е от Wreck-It Ralph 2. Беше нещо като такова крос реклама. Хайп. It's go time. Това може би един от най-тъпите имот, които можеха измислят. Даже въобще не знам за какво го измислиха. Опа, кикъпс. Оха. Така, Make It Rain. Топ 5, любим имот. Айде, кучки! Mm-hmm.
Mic drop. Бум. Orange Justice. Да, майката на детето, което измисли този танц, също иска да съди Fortnite. Попкорн. Бъкшес, о е! Running Man. Шимър. Кефи музиката. Слитрин. Тук също музиката много ме кефи, обаче имота е нищо особено. Па-па-па-ра-па. Така. Имаме Swipe It. Тъпи мод. Мен лично въобще не ме кефи. Take the L. Класика в жанра. Wiggle, wiggle, wiggle. Work It Out. Може би най-най-най-любимия ми емот. Ако не най-най-най, то е втори най-любимия емот. Да, втори. Първият ме е със саксофона. Тиросъм. И Зани. Имам следствено чето ме с дап. Golf Clap. Jubilation. Legal Wave. Respect. Салют. Take the Elf. True Love. Wave. И класиката в жанра. И май това е от към имот, с който имам. И да. Добре, менеца, това е за този епизод. Искахте някакво Fortnite видео, ето но нещо бързо, кратко, лесно и ясно. Кои скинове имате като мене? Кои скинове най-ви харесват? Също, как бихте оценили акаунта? Колко лева бихте дали? Не, че ще го продавам, не искам да казвам нещо. Просто ми е интересно. Да, ако ви било интересно това видео, оставете лайк, коментирайте, споделете с приятели, най-вече се абонирайте и кликнете камбанка, за да чувате още такива видеа. И много други от мен, Кризия. До следващия път, чао!